каква структура имаше, по какъв начин ставаше усвояването на средствата. Знаете, че оперативна програма Околна среда е една от 7-те оперативни програми, които се прилагаха до сега в текущия програмен период и беше включена в общата стратегическа рамка, като освен тези 7 оперативни програми имаше още една програма, която не е оперативна програма и това е селската програма или така наречената програма за развитие на селските райони, тъй като тя има отделен фонд за финансиране от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони, затова тя не е оперативна програма. И сега, оперативна програма Околна среда беше съставена и все още до края на този програмен период от 4 оси, като всяка отделна ос са така наречените приоритетни ос 1, ос 2 и ос 3 и тази, която е техническа помощ, като ос 1 беше свързана и е свързана с изграждане на инфраструктура за питейни отпадъчни води. Ако има колеги, които са от общините, те знаят много добре какви проекти ние предоставяхме за инфраструктура, която е над 2000 жители и над 10 000 жители. Програмата за развитие на селските райони предоставяше за изграждане на ВиК инсталации и системи за население под 2000 еквивалент жители. Така че абсолютно се покриваха всички възможности, които се предоставиха за населените места на територията на цялата страна. По ос 2, така наречената ос 2 за отпадъците, се предоставиха средства за подобряване и развитие на инфраструктурата за третиране на отпадъците, като за текущия програмен период 2007-2013 бяха предвидени с постановление на Министерски съвет 209 от 2009 година изграждането на 23 регионални системи за управление на отпадъците. От тях само 3 не се случиха, не бяха изградени по различни причини, като най-големия проект, разбира се, това беше изграждането на регионална система в Столична община. И там бяха не само като голям проект за финансиране, 300 милиона лева, но и като инфраструктура, която трябва да бъде направена. От тези 23 региона, за съжаление, ние сме в един от тези, които не се случи. Това е района на Провадия, тъй като тук не можа да се намери място, къде да бъде изградена тази регионална система, т.е. едно депо, в което трябва да бъде извършено депонирането на отпадъците. Другият проект, който не се случи, беше на Пазарджик. Там имаха големи проблеми с собствеността на земята. И третия на Кочериново, където бяха 14 общини, просто не можаха да се разберат по какъв начин трябва да бъдат разделени. Третата ос, това е опазване и възстановяване на биологичното разнообразие, като тук се включва и Натура 2000. В текущия програмен период 2007-2013 оста се казваше така биологично разнообразие. И Натура 2000 беше в скоби, докато в следващия програмен период Натура 2000 се изнася напред, тъй като това е европейската мрежа за запазване на хабитатите и местообитанията. Така че европейските пари ще отидат най-напред. Нещо, което е свързано с европейските средства и тогава вече биологично разнообразие, което е на местно ниво. Четвъртата ос, това е техническата помощ, това е помощта, която се предоставя за развитие на административния капацитет, за информационни кампании, за популяризиране на възможностите на съответната програма. И тук нещо не се вижда. Всъщност съм дала един линк към оперативна програма Околна среда, която при отварянето виждаме, това е страничката на оперативна програма Околна среда, може да се стигне до нея и чрез страницата на Министерството на околната среда, като банера на оперативна програма Околна среда, ето този, който е тук, го има на титулната страница на Министерството на околната среда на сайта и с кликването на него излизате в оперативна програма Околна среда. Рубриките, които са от лявата страна, ви дават възможност за
работила в подготовката на целия този програмен период. Сега ще работи в следващия програмен период. Зная, че за хората, особено обикновените бенефициенти от програмата за развитие на селските райони, това им беше нещо извънземно. Това, че толкова много пари ще дойдат в България. Всеки един от земеделските производители смяташе, или неправителствените организации, че това ще бъдат средства, които не са достъпни до тях. И за това всичко, което има възможност да бъде предоставено, е отразено на нашата страница за текущия програмен период. И както каза колегата преди мене, целта е да има максимална прозрачност на средствата, така че всеки, който се интересува от дадена оперативна програма, да може да има достъп до информацията, която е текуща и бъдеща, и те да имат възможност да се запознаят в реално време как върват нещата. Напредъка по оперативна програма Околна среда, който сега ви представям, е към 12 март 2013 година, съвсем нова информация, и можете да видите как са разпределени средствата, като бюджета за оперативна програма Околна среда, който е предоставен за този програмен период за 7 години, 2007-2013, е 3 милиарда 522 милиона лева. От тези общ бюджет, който ние сме договорили 152%. Това означава, ето виждате, ние сме договорили за средства за 5 милиарда 377 милиона лева. Това означава, че ние сме се подсигурили евентуално за някои проекти, които няма да бъдат усвоени средствата, да бъдат предоставени на други проекти текущи, така че да имаме пълна усвояемост на средствата. И изплатените средства към настоящия момент, той е 12 март 2013 година, са 704 милиона лева. По-надолу е дадена така наречената торта с разпределение на средствата, плащанията по приоритетните оси. Като виждаме, че по приоритетна ос 1, която беше свързана с ВиК инфраструктурата, имаме плащания до 76%, 76,6%. Това е синичкото, най-максималните приоритетна ос 1, което до сега е направено. По приоритетна ос 2, т.е. отпадъците, имаме плащания, които са 16%. По натура приоритетна ос 3 са 6,7%. Ако се отвори малко по-надолу, по всяка отделна от осите, можете да видите какви са плащанията конкретно за отделните проекти, кои проекти са изпълнени, качени са абсолютно всички кандидатстващи общини, тъй като бенефициенти по оперативна програма Околна среда не са отделни лица, основно общини и административни структури. Вие можете да видите, аз няма да се спирам, за да не отнемам време, пак на същата тази страничка. Тук имаме плащанията, които са дадени авансово, окончателно и междинно плащане по програмата, изцяло по програмата, казах, че може да се види и по отделните оси. И тук вида на плащанията, също разпределени по месеци от началото на периода до март 2013. Така че максималната прозрачност, която ние искахме да постигнем, е отразена на нашия сайт и всеки бенефициент или всеки интересуващ се би могъл да влезе и да провери. Ето, както ви казах, в рубриката Сектор води може да се отвори и да се види колко проекта са кандидатствали, какви са проектите и каква е усвоимостта на средствата. За сектор отпадъци по същия начин, за биоразнообразие и всичко, което ви интересува като информация. Изключително много добре работиме с обратната връзка. Имаме интернет адрес, в който, след като получим информацията в рамките до една седмица, отговаряме на всички въпроси, които са зададени. По този повод на самата страница имаме въпроси и отговори,
където също, както към бенефициентите, така и всички, които искат да кандидатстват, могат да се намерят. Ето тук са и въпросите и отговорите. За сега спирам, за да мога да се върна обратно на презентацията и да минем. Малко ми блести и аз просто не мога да се ориентирам. Значи приключваме с текущия програмен период и сега минаваме към следващия програмен период. Както ви казах, ако нещо ви интересува от текущия програмен период, ако има някой, който от някоя община иска да попита нещо, може да го направи, може и в почивката, в личен разговор, каквото ви интересува, съм на ваше разположение. За следващия програмен период, 2014-2020 година, със заповед на министра на околната среда и водите, миналата година, март месец, беше създадена една работна група за изготвянето на оперативна програма околна среда, която работна група най-напред беше сформирана с членове на структурите на Министерството на околната среда и водите, за да можем ние да направим един анализ и да отчетем докъде сме стигнали, какво ни е пречило, какви са били силните и слабите страни на този програмен период и какво искаме да избегнем, за да направим максимално полезна програма за следващия програмен период. В резултат на което отново бяха идентифицирани тези три компонента на околната среда, води, отпадъци и биоразнообразие, които да бъдат финансирани през следващия програмен период. И съответно имаме и техническа помощ, за която ще кажа няколко думи. Колегата преди мен спомена, че има отделна дирекция, отделна програма, но вероятно ще има техническа помощ, но все още не сме сигурни и затова ние сме включили като възможност в нашата оперативна програма. Но тъй като все още документите, на основание на които ние работим, и както и той каза, те са проектни, не са окончателно приети, много е възможно да има промени, така че ние работиме на етапа на това, което към момента е валидно, но, както се казва, нищо не е окончателно, докато не се приема окончателно. И сега, приоритетна ос 1, отново говорим за води, тук сме ги кръстили води, като отново ще имаме ВиК инфраструктури, колектори, които ще бъдат изграждани, отново ще бъдат свързани с за сега. Ние не знаем как ще бъде делението между на регионален принцип, какви ще бъдат до 2000 еквивалент жители, както до сега беше, но работим на този принцип. За сега разделението между селската програма, т.е. програмата за развитие на селските райони и оперативна програма околна среда е на принцип 2000 жители. Под 2000 са към селската програма, над 2000 ще бъдат по нашата програма. И тъй като, както каза колегата, има тематични цели, които са свързани и са предоставени 11 тематични цели, които са предоставени за финансиране, 3 от тях са свързани с околната среда. Това са тематична цел 4, 5 и 6, на които аз ще се спра последователно, тъй като водите са най-напред. Говорим за дейности към инвестиционни приоритет по тематична цел 6, за инвестиции във водния сектор, за покриване на изискванията от законодателството отново, което е необходимо да бъде направено, така че качеството на живот на хората да бъде подобрено, както в агломерации под 2000, така и в агломерации над 2000 жители, да няма септични ями, всичко да бъде направено така, че да се запазят компонентите на околната среда. И първата дейност, това е изграждане на ВиК инфраструктура в агломерации с над 2000 жители. Отново ще се финансират пречиствателни станции, канализационни мрежи и водопроводни мрежи, съоръжения за третиране на оттайките. Това е една нова компонента, която ще бъде включена, тъй като се оказа, че до сега оттайките, които се отделят от пречиствателните станции, се изхвърлят на депо. Принципа, който е във връзка с новата директива, рамкова директива за отпадъците, директива 98 от 2008 година е минимално депониране, т.е. това, което отива на депото, да бъде в минимално количество.
нито за енергийни нужди. Тоест, ако имаме нещо, което би могло да се изгори, да се получи като енергия, само пепелта, която ще се отдели от този процес на изгаряне, би могла да отива на депо. Така че максимално използване на ресурсите, това е така наречената иерархия на отпадъците. Депото се пада най-ниско в иерархията, където вече наистина не би могло нещо да се използва този компонент отпадък. Така, бенефициенти отново ще бъдат общините, тъй като те разполагат с тази ВиК инфраструктура и евентуално пречиствателни станции. Тъй като до сега бяха правени много от съоръженията, имаме и още една компонента до изграждане на системи. Министерството на околната среда и водата е основният орган, който извършва мониторинг на водите. И за това в този компонент, който имаме до изграждане на мониторинга за водите, бенефициент отново е Министерството на околната среда и водите и неговите структури, каквато Изпълнителната агенция по околна среда, като мониторинга за количеството и качеството на водите, като всичко това, което е свързано с самият анализ, ще бъде в функциите или на дирекция управление на водите, или в Изпълнителната агенция по околна среда. Дейности, свързани с инвестиционен приоритет 5, т.е. тематична цел 5, насочени към инвестиции за специфични рискове и осигуряване на устойчивостта към бедствия и развитие на системи за управление от бедствия. Това беше пропуснато и не беше приоритет в текущия програмен период. В резултат на бедствията, които се случиха миналата година, знаете колко и по-миналата година, Оперативна програма околна среда направи едни така наречените спешни мерки в края на миналата година и началото на тази година и бяха предоставени допълнителни средства за бедствия, както от наводненията, така и от пожарите. Бяха обявени две допълнителни мерки, които бяха предоставени средства на Главна дирекция пожарна и аварийна безопасност към Министерството на вътрешните работи за закупуването основно на хеликоптери при гасене на пожари и при управление на бедствия, така че предоставихме едни така наречените бързи спешни мерки, които в момента текат обществени поръчки. За това в следващия програмен период ние имаме създаването на такъв оперативен център за управление на водите и предупреждение при наводнение и суша. Това, което нямахме до сега. Бенефициент ще бъде Министерството на околната среда и това е всъщност дирекция управление на водите, тъй като те са тези, които правят политиката по водите. И е редно те да са отговорната институция, която да се занимава с тези дейности. Следващата дейност, тематична цел 6, са свързани с иновациите. Както каза колегата преди мене, отделя се изключително много внимание и Европейския съюз обръща внимание на иновативните технологии, които биха могли да се финансират, така че ние също ги включваме в нашата оперативна програма и основно изследване и разработване на иновативни технологии и решения за повишаване на осведомеността, управление и обучение, необходимост от разработване и въвеждане на действия на екоинновации за питейни и отпадъчни води. Всичко, което би могло да бъде интегрирано под формата на пилотни проекти и предоставено с приоритет за българските иновации, ще бъде добре да бъдат представени такива. Бенефициенти могат да бъдат малките и средните предприятия, чието основен предмет на действие е свързан с управлението на водите. Това означава, че ако те, малките и средните предприятия, имат предвид някоя научна организация, която би могла да им предостави такава дейност или такава иновация, биха могли да получат средства. Разбира се, начинът, по който ще бъде направено това, допълнително ще бъде разписано в нашата програма. Дейности към инвестиционен приоритет, тематичната цел, които са свързани с управлението на капацитета. Както казах, това е свързано с
които няма по друг начин как да се случат, освен със средства, които е необходимо да бъдат предоставени в оперативната програма. Това са ръководство, методически указания и поръчания, които ние и сега имаме на страницата, но са за текущия програмен период. А за следващия програмен период актуализирането на данните, въвеждането на новото законодателство отново ще бъде направено с помощта на такива ръководства и които отново ще намерят своето място на страницата на Министерството и на оперативната програма. Бенефициент е Министерство на околната среда и съответно дирекциите, които са свързани с дейностите, управление по водите, политика и изменение на климата, Национална служба за защита на природата, асоциациите също на ВиК инфраструктурата също могат да бъдат операторите на ВиК мрежите, оператори на хидромелиоративни мрежи. Така, до тук за водите. Минаваме на следващия приоритет – отпадъци, който, както казахме, се запазва като приоритет на ОС 2. Средствата, бюджета, който ще бъде предоставен, зависи от общия бюджет, който ще бъде предоставен на България от тази оперативна програма околна среда. На първо място, това са дейности към инвестиции от приоритет 6.1, тематична цел 6, адресирани към инвестиции в сектора отпадъци за покриване изискванията на законодателството на областта, на общността, и това са инсталации и мерки съгласно иерархията за управление. Както споменах, новата рамкова директива за отпадъците изисква спазването на определена иерархия при екологичното управление на отпадъците. И на първо място това е разширяване и подновяване на системата